Всичките искам да дадим слава на Господ с нашата сестра, това, което се случи с нея. Вярвам и увереност, че Господ няма да ме остави и в момента съм напълно съвършена и изцелена. Престъпи вече изправена. Беше пръст върху пръст, а сега е напълно изправена. Бъдете вярващи и работете за Божия пръст. Слава на Исус! Добре, братя и сестри!